харесваш ли ме? Да, вие мен. Вие на вие ли си? Браво, моето момче, колко си възпитан, много ми харесва така. Е, затова можем да станем гаджет. Добре, ти и мен не искаш ли да ме поздравиш с някоя песен? Ми, айде, Криско Идеал Петров. Викаш и аз съм ти Идеал Петров? Да. Да? Много ясно. Добре, разбрахме се.